Васе, да те питам, ти следвал ли си нещо някога през живота си? Шайба, моля ви се, разбира се, вчера следвах една съседка по стълбите, чак до входната й врата. И какво последва от това? Какво? Каза ми простак и ме напсува. Виж сега, сериозно, какво си завършил? Завърших ремонта у нас, а иначе съм завършил ядрена физика в колежа в Симитли. Да ти кажа, сега вече ми се изясниха много неща за теб. Да. Напомняш ми за един легендарен студент, който по време на изпит нищо не казва на професора си, за да не го помисли за клюкар. Абсолютно. Знам за кого говориш. Аплодисменти за вечния студент Здравко Ахилесов и преподавателя по всичко, славният професор Тазо Бедрев. Влизайте, колега. Вие ли сте последния? Вие ли сте последния? Да. Последния, питам, вие ли сте? Аз съм. Влизайте, последния. Добър ден, професор Тазо Бедрев. Що сте така сте последния, вие, бе, Ахилесов? Все сте последен. Ма вие все сте последен. Последен сте все, бе, Ахилесов. Последен. Вие, Ахиле. Не ми мерете стола, сядайте. Що така сте последен, бе, Ахилесов? Защото до последно уча, професоре. Ти си учил си, значи. Какво си учил? Айде кажи, какво си учил? По какво е изпита днес? По какво е изпита днес? Ами как по какво? По вашия предмет. Браво, позна. Изпита е по музика! Точно така. Тегли билет тегли. Айде изтегли го този билет, бе. Колко са? Два са. Изтегли го единия. Прочетете билета, прочетете го билета. Билета прочетете, казах. Какво ви чакам тук половин час? Нотна стълбица, основни тонове в октавата. Много хубав билетен въпрос. Хайде сега. Нотна стълбица, характеристики, произход, развитие, слушам. Нотната стълбица, това е... Какво е нотната? Една стълбица, която е нотна. Браво! Чел се, ама какво си чел, не се знае. Къде се намира сол? Къде може да намерим сол? Сол има в солницата. Ако е празна солницата, има в един пакет в шкафа. В едно пакетче. Не солницата е празна, Ахилесов, главата ти е празна. Си къде е? Къде си? Как къде си? Тук съм, бе, професор, къде съм? Тук съм. Тук ще няма, хич ти няма. Няма те, хич те няма. Хич те няма по музика, хич те няма по музика. Професор Тазо Бедрев, може ли да си изтегля друг въпрос? Забелял съм, че първия все не ми върви така. Ами хайде, теглете го втория въпрос. Нищо не ви е виновен първия въпрос. Такова грозно отношение да имате към него. Хайде, втория билет. Да не ви тегля аз една... Да не казвам какво. Произведението 4-те годишни времена. Много труден и гаден въпрос. Но вие ще се справите. Да, ще се справите вие. Ще се справите. Как се справите? Говорете за 4-те годишни времена. За 4-те времена, годишните. Говорете. Отворете тая уста, кажете нещо, моля ви се. Значи първо... 4-те годишни времена. 4-те годишни времена са 4. Топло. Точно така. Топло е само през лятото и малко през пролетта. Ви помоля да престанете с вашите глупости, да не ви стане топло зад врата. Какво знаете за 4-те годишни времена? Еми те биват така. Есен, зима, да. Пролет и... Знам го и четвъртото, но сега не мога така да ми излезе от езичето. Абе, нали току-що го казахте, бе, Ахилесов? Кое? Лято! Кой е написал 4-те годишни времена?
4-годишни времена кой ги е написал? Минчо Празников. Здравко! Да. Не е Минчо. Вивалди е. Вивалди! Точно така, Вивалди Тотев. Да, знам го. Той от штурците. Знам го. Това ми беше второто предположение, но вие ме прекъснахте. Предположение. Такова едно предположение, че ще пиша 2, нямаш ли? Вземи поне изпей нещо, молица Ахилесов, че да ти пиша 1-3, да ми се махнеш от главата, да ми се махнеш. Която е любимата песен? Любимата песен, която е? Шупкина на Панайот Панайотов. Айде пей. 3-4. Хей, Шупкиньо, ти моя. По-високо. Хей, Шупкиньо, ти моя съдба. Още по-високо. Какво правите, бе, Хилес? Хей, Шупкиньо, ти моя съдба. Хей, Шупкиньо, не съм те забравил. Дълго години. Сега! Спри! Сега! Забрави! Забрави, Ахилесов! Последен шанс ти давам. Блиц, 3 въпроса за тройка. 3 въпроса за тройка. За тройка 3 въпроса. Лошо ли ти е, Ахилесов? Не. Кажи сега, какво е полутон? Половин тон, какво е? 500 килограма. Да, ама не. За какво служат черните и белите клавиши на пианото? Ами, черните са за черна музика, а белите са за бяла тишина. Тишина! Тишина! Кажи поне един композитор, бе, Ахилесов. Не си ли чувал за Штраус, Шопен, Шуман, Шуберт? Шамара, виж Шамара. И така нататък. А Шамар зад врата? Музикален инвалид. Инвалид си ти. Инвалид, музикален. Инвалид. Инвалид. Не си ли чувал за Бетовен, Браунс, Бах? Кой е Бах? Това са някакви... Това са ваши лични интимни работи, професор. Ахилесов! Да? Кой е Бах? Втори път те питам. Ами, този, който ме дал първия път. Абе, Ахилесов, ти тройка не искаш ли, а? Искам, бе, професоре. Ама жена ми дали ще е съгласна.